Няма да е. Само да направи веляче. Той още там закъсва. Здрасти. Няма човек, там е така. Не бе, сати, ето ще стане. Миналия път на шипка сме изкачили по-стръмно място, човек, обаче не трябваше оттам да се пробва сега. Човек. Там си добре си! Сега върти да му помогнем, че там няма да може сам да се оправи. Няма, човек. АТВ-то е 200 кила. Майте да идем там до работа. Дайте оттам, ще стигнем до мотора. По пътя. Брат, тък му изключих камерата и ти ми тръгна нагоре. Аз си мисля, че идваш да ми помагаш. Сега че... Въобще... Няма пак става брутално от първия път откача. Браво. А сега качвам втори път. Къде е този разбойник? Ама, гледай откъде тръгнал да се качва, бе. Светлю, чакай, брат, чакай. Чакай да направим някоя беля. Чакай да направим някоя беля, брат. Ами ти къде тръгваш тук? Ти баш на най-шанталото си тръгнал. Сега? Знаеш ко? Назад ме хванах настрани така. Настрани? Вдигна са, нали? Ам човек, виж ко е. Виж ко е. Сега? Ако го избутаме от тук, няма да стане. Трябва да го обърнем някак си. Ако искаш да те дръпнем с въже. Ще може ли? Ам Владко има това. Мисля, че има. Друг ли имаше? Не беше ли Владко? Сега? Това няма изкарване, бе? Няма, бе, тук надолу е, брат. Аз ще пусна надолу, само да го обърнем. Ми ще го обърнем, ама трябва да държим и задницата. Да. Да стане се, навърпаме Сега? нагоре. На скорост ли е? Да. Само че аз много отпреди не бива сега, ако тръгва да се върви самичко. Ма ти въобще не то слуша главата, брат. Чакай, държа го. Държа, аз пирачката държа. Държи мотора, не държа мене. Сега? Пускай. Качвам се. Не, всичките ще да го държим по-добре. Да. Чакай аз да ида го. Назаре. Чакай се, тече. Яба! Тук няма излъкай се. Чакай, корени, море. Да, фащай се. Готов си, бе? Готов си, брат. Готов си, да. Каца. Ако искаш, не го пали. Или ще го запалиш. Запали го. Държим. По-добре да държим, човек. Да се обърне. Ама колко пускай, че си? Няма, държи, бе. Той гумал има още, виж. Аз въобще нямам никакви гуми, човек. Пускаме тайри. Тук вече няма страшно. И да се обърнеш или там в храстите. Готово. Готово сте, Владко. Светлю направо пътя, брат, горе сме. О, тук има още един закъсал, бе.
Мотора. Няма, той го качи вече. Качи се отзаде, бе! Отиде. Тебе ще дърпаме ли? Това откъде го качихте, бе? И така ли му? Тук леко е. Отхлъзна, май. Изгасна. Автомати ще си вземем. Брат, ето колко можеш. Запали го е. Не можеш да го запалиш тук. Или? Не става ли? Що? Ето тук така, ако успееш. Виж. Ето така. Опорна турция, бахи най-пъти. Много по-лесно да го... Всички се накефиха яко, човек. Изкефихте ли са, бе? Сега, ако искате, има и по-стръмно място е там. Ама да спуснеш камерата. Тя беше пусната, брат. Викам, чай да не се изложа аз. Изтървахме та.